отвращащата точка днес е има ли в аптеките маркетинг ориентиран към дигиталния маркетинг? Има ли маркетинг ориентиран към Facebook маркетинг? Тоест, ние като търговци на едро и лекарство-разпространители вече 25 години сме да твърдя, че имаме много ясна представа какъв е маркетинга в аптеките. Искаме нашите колеги, работещи в аптеките, да направят такава маркетингова стратегия, че наистина да хванят потребителите, които са на 90% във Facebook. Тоест, ние трябва да сме достатъчно гъвкави в посланията си спрямо потребителите. Защо? Защото холистичният маркетинг е този, който ще гарантира опазване на общественото здраве. Готови ли са българските фармацевти за това предизвикателство? Не, не са готови, но ние сме готови с нашите курсове. Така че започваме от ден днешен. По нов начин, активен маркетинг, насочен към диджитал маркетинг и маркетинг Facebook ориентиран. Потребителите оценяват като най-достъпни фармацевтите здравни специалисти. Стъпвайки върху тази плоскост, ние трябва да променим маркетинговите стратегии в тези обекти, ориентирани към диджитал маркетинг и маркетинг, който е Facebook ориентиран. Как кореспондира с това концепцията за личен фармацевт? Ето, това за мен беше изненада от получването, защото излиза, че потребителя се доверява на фармацевт, но няма личен фармацевт. Тоест, ние трябва да изградим тази култура. Ние трябва да научим потребителите, че без личен фармацевт те не могат да се профилактират, не могат да са достатъчно добре запознати за иновациите в тази професия, в медицината като цяло, в фармацията като цяло. И най-вече има едно неразбиране за това дали са достъпни цените на лекарствата в България. Тоест, излиза, че огромните инвестиции, които се правят от фармаиндустрията, от нашия сектор, лекарство разпространение и от аптеките остават недооценени и недоразбрани. Това е парадокс. Може би прекалено много политиците са спекулирали с тази тема. Но лекарствата в България са едни от най-ниските в Европа. Имаме ДДС на лекарствата 20%, което утежнява изцяло цената. Да се вземе едно правилно политическо решение, една промяна в нормативната база, така че потребителя да осъзнае каква е силата на професионалната комуникация относно опазване на общественото здраве. Как ще оцелеят малките аптеки? Това е една тема, която вълнува почти всички участници тук. А знаете ли, аз като фармацевт и най-вече като професионалист, който 25 години е в този сектор, не деля аптеките на големи и малки. Имахме един спор преди време в Министерството, дали аптеката трябва да е 20 квадратни метра или 200 квадратни метра. Аптеката се прави от фармацевт. Ако той е професионалист, ако той има компетентностите, той ще има пациентела. Аптеката може да е 20 квадратни метра и да има професионалист, който да управлява тези 20 квадратни метра и да обслужва своята пациентела по правилния начин. Може да е 200 квадратни метра и нищо вътре да не се случва. Тоест, малките аптеки могат да оцелеят само с мисъл, с правилно управление, защото вие чухте от дискусията. Има продукти, в които са инвестирани милиарди. Тези продукти са на рафтовете в аптеките. Тези продукти са с 0% надценка в аптеките. За крайния потребител те са безплатни. Фармацевтът от тях няма една стотинка печалба. Което какво значи? Че той със своите професионални умения консултира, но като менеджмент той губи. Трябва да се намери събирателен център, около който пациентът, който е на фокус в цялата тази инвестиция, в тази политика, в тази здравна култура, да оцени и да припознае усилията. Тоест, това е социалния обществено значим маркетинг, който всички ние трябва да направим. Ако трябва да отправите някакво послание към фармацевтите в този момент, на фона на всички реалности? Да приложат холистичния маркетинг, както ние се грижим за всеки един фармацевт в аптеката. Това е нашата кауза.
така аптекарят в аптеката трябва да има персонално отношение към всеки един клиент. Само тогава ще успеем. Тогава ще имаме едно на първо ниво достъп, информираност, повишаване на здравната култура. И една дума да кажете като коментар на тази амбициозна идея, която прозвуча от диспута, а именно да се положат усилия Европейската агенция по лекарства да бъде позиционирана в България. Реално ли е това или някаква мечта? Абсолютно реално е, ако всички ние направим такъв проект, че не да сме поредните участници заявили желание ЕМА да дойде в една от страните някъде в Европа след Брекзит, което означава, че ние много сериозно трябва да помислим. За мен това е една голяма опция. И не случайно поставих и темата Билбао, възможна ли е във фармацията. Абсолютно е възможна, защото това ще съживи нашата икономика, нашата култура, дори ако щете архитектурата на целия бизнес и въобще на общественото ни здраве. Възможно е, трябва заедно да седнем и да го направим, да помислим и да поставим пред политиците тази основна точка в бъдещето на България.